И край на чакането. Световното първенство по футбол започва в неделя. В Катар първата среща е между домакините и пълни дебютанти от Катар и бойците от южнокорейските. Какви са? Чакай, че го загубих вече. Помогни ми, Мария, къде отиде, моля те. Еквадор. От Еквадор са, значи, толкова вълнение чакам го това световно и направо се изгубих. Нормално е толкова много да се вълнуваш. Говорейки сега за футбол, казваме добро утро на спортния журналист Васил Колев, който е при нас вече в студиото, за да ни представи своята книга Световните първенства в 100 истории. Добро утро, господин Колев. Добро утро. Да започнем с това. 32 отбора, 64 мача и една огромна сума. 200 милиарда долара. Така ли може да опишем това световно, което сега започва? Ами ще бъде нещо различно и ново. Първо, защото е в един така различен период. По-скоро това е интересното от футболния сезон и би трябвало да изглежда по различен начин, защото повечето футболисти трябва да са в топ форма, а не да бъдат уморени от края на тежките сезони. Това е, може би, най-така голямото предизвикателство, дали пък няма да има по-високо качество от това, което сме гледали. Очевидно е, че в последните години, те ще станат и над 10, 15, 20 вече, Шампионската лига като топ състезание поизмества световните първенства от гледна точка на качеството на футбола и на играчите. Но те си запазват своя невероятен чар в рамките на месец. Се случва всичко, една уникална смесица на хора, отбори, места, континенти, така, менталитет и всичко друго. И мястото също е необичайно. Много има въпросителни, много има, как да кажа, съмнения. Дори, ето, говорите за едни баснословни суми, които са похарчени. Това, да кажем, 78-ма година, когато са похарчени рекордните 700 милиона долара, изглеждало невъзможно да се харчат такива пари. Но имат ги парите, искат да направят нещо. И да ви кажа, аз по отношение на бойкотите, първо, историята е показала, че бойкоти, те не се приемат добре от футболния фен, защото това е футболен празник и в крайна сметка, където ги е имало, да кажем, първите първенства по политически и други, нали, причини, не са се приели добре от историята на татък. След това просто не са се случвали, защото ето 78-ма година имаме при военна хунта на Еквадор. 2018-та имаме в Русия при режим на Путин, анексиране на Крим 4 години по-рано. Така че сега първо първенствата са нещо, което футболът триумфира и никой не помни нищо друго, освен играчите, головете, мачовете, отборите. В крайна сметка това е смисъла. Това е смисъла, всички забравят другите неща. И второ, след като имало в футбол е глобален, той трябва да бъде на всяко кътче на планетата и рано или късно трябва да бъде и в Персийския залив, където факт е, че полагат усилия благодарение на финансите, които имат на база на петрола и горивата, се опитват да направят професионални лиги от години наред. Не е само Катари, Обединените арабски емирства и Саудитска Арабия привличат звезди, мъчат се, нали, което е трудно, не са конкурентни на Европа, въпреки парите, но пък защо пък не един фестивал на футбола да бъде и там? И кажете ни сега за книгата Световните първенства в 100 истории. Да, много тематично. Излезе от печат моята първа книга съвсем скоро миналата седмица. Написах я като резултат от работа от една година работа на тема Световни първенства. Сътрудничих си с вестник Тема Спорт. Излезе една огромна поредица, историческа. Но в крайна сметка прецених, че си струва всичко да бъде и събрано и в една книга. Но като казвам събрано, това не е една обикновена хронология, защото Световните първенства са най-популярната тема в света на футболните книги. Какво има вътре? Любопитни факти или има нещо, което не знаем за Световните първенства? По-скоро съм се опитал да намеря знакови фигури, мачове, първенства и други, нали, детайли, които в своята цялост дават една сравнително пълна картина. Тя някога не може да бъде пълна, дори от най-добрата хронология на историята на първенствата, но написана за четене, без обременяващите статистики, множество факти. Опитал съм се да бъдат дадени по по-интересен начин и в вид на разкази, които са лесни за четене. За това издателите са се помъчили книгата да има вида на
Нещо, което е удобно да седнеш и в студените вечери, нали, около първенството и между мачовете да го четеш, да е удобно да се хване, нали, като формат, дори точно хартията, така, цвета и така нататък, не са съобразени. И аз се надявам, че пък и коледния период биха направили пък и до някаква степен подходящи подарък за футболни фенове. Нали? Така че това така ме стимулира събирането на толкова много факти за първи единствен път, защото друго световно едва ли през живота си ще видя. Сега да кажем, кои са фаворитите на световното и кой ще стане според вас? И утре отивате в Катар. Да. Да, това е нещо много трудно, което може да се, да се прогнозира. Винаги има изненади. Самия факт, че отбора, който доминира в света, да кажем, е последния световен шампион, вече години наред се дъни, още в първата фаза отпада, е достатъчно показателен. Аз по-скоро би говорил за предпочитания, защото има отбори, които са изравнени. Като цяло симпатизирам на Англия от дете, но съм свикнал с разочарованията там, които се непрекъсна. И тоя чар на английския футбол се е изгубил, но Англия на база на сезона има шанс. Да заложим сега кой ще бъде според вас световният шампион и след световното ще ви чакаме отново при нас, за да видим дали са сбъднали тези прогнози. Айде, аз ще кажа Аржентина, защото някак си усещането ми е, че Меси ще слезе по достоен начин. Добре, чудесно. Желаем ви много успех така да отразявате всичко свързано с световното сега в Катар и ще ви очакваме отново при нас. Благодарим ви.